Здравейте, уважаеми зрители, в подкаст Астрологично. Днес заедно с Тони Салфит ще поговорим за баланса между знанието и действието. Близнаците са вечните ученици на Зодиака, жадни за информация, идеи и преживявания, но когато ученето се превръща в отлагане, тогава какво правим и как да направим крачката от теорията към опита? Тони, здравей! Много интересна тема. Да. Отново, много хубаво. Какво всъщност символизира близнакът в астрологията? Ученика. Близнака е ученика. Близнака е приложението на божественото знание. Това е в езотеричен план. Който поназнайва астрология, да каже само, че това е въплъщаването по пътя на душата. Възлите, лунните възли, за които и по-нататък може да си поговорим. Северният лунен възел е в символичният знак Близнаци. Тоест, ние идваме с божественото знание по Стрелеца и имаме задача да го приложим тук в материален план. Добре, да видим и какво ни учи тази енергия, как може да я прилагаме в ежедневието всъщност. Чрез движение, чрез комуникация. Тоест, това е нивото, в което ние се свързваме. Ние си говорихме за Овена като идея, след това си говорихме за Телеца като създаване на условия и ресурси за храна, вкореняване, пускане на корени, но това, което ние сме събрали вече като условия, ние трябва да го обменим. Тоест в природата, знаеш, има опрашване. Това, което има корен, все пак то трябва да може да се свърже с другите и това става именно чрез комуникацията. Близнака е този, който хвърчи навсякъде. И отново всички имаме близнак някъде в себе си, без да не е необходимо да имаме в картата ни. Всички имаме достъп до информация, всички можем да говорим. Това е архетипно и изначално. Всички работиме с мисълта си. Всички имаме идеи, всички можем да сравняваме и съпоставяме. Добре, обаче ти казваш, всички можем да говорим, но всички знаем, че има такива хора, за които комуникацията е изпитание. Да, ние тръгваме от комуникацията, ние тръгваме от близнака, ние тръгваме от, така да се каже, господаря на този знак, от Меркурий, и казваме така, ние можем да говорим. А защо не говорим? Хайде да видим какъв е проблема. Хайде да видим какъв е проблема. Кажи наистина какъв е проблемът. Не искам да говоря. Чул съм нещо, което не ми е било хубаво. Искам да замълча. Емоционално съм напрегнат. В себе си съм задържал нещо. Когато вече, ако има повече вода в мене, когато тръгвам да говоря, това всъщност се оказва толкова просто и толкова елементарно, че аз съм сбъркан. Хората не ме разбират. Нямам с кого да говоря. Какъв е смисъла да говоря? Когато говоря, това е моето оръжие. Като говориш с мен, ще мълчиш. Ето, това са различните лица на близнак. Добре, ние казваме, че той е един от най-умните в Зодиака, този, който най-много чете, много бързо обаче сменя състоянието си от едно в друго. Какво още можем да кажем за да? Не мога да кажа, че е най-умния. В никакъв случай. Това е детето на Зодиака, близнака. Той е най-любопитният обаче. И всъщност това е най-голямото оръжие, най-голямата ценност на Зодиака. Той е любопитен. Още при Овена казахме, че има нужда от мотивация. Там има един огън, който трябва да се разгори. При близнака мотивацията му е любопитството. Той може да отиде в космоса, може да отиде на Памир, може да влезе долу при рибите, защото просто е любопитен. Той върши нещата като на игра. И това е всъщност най-голямото му есенциално достоинство, че той се забавлява. Освен това той казва: като не стане по единия път начин, ще стане по другият начин. Ма това не е правилно. Кой каза, че не е правилно? Нали стана? Освен това за близнака, е важна информацията. Той обикновено казва: аз не съм излъгал. Те ми повярваха. Това е архетипа на Меркурий. Той не лъже. Не лъже. В гръцкият език, не е да. Това е движещата сила. Важно е да съм тук, сега или където искам. Есенциално достоинство на близнака, че той стига навсякъде. Навсякъде, където има дупка, там има въздух. Така, правени са много проучвания за най-недолюбваната зодия. И си стискаме ръцете, че това сигурно са близнаците в 99% от случаите.
Също не съм съгласна, защото близнаците са доста... Те заради своята лековерност и заради своята... Не си съгласен, че другите не ги харесват? Не съм съгласна. Или не си съгласен, че държат челните места? Аз не съм съгласна, че хората не харесват близнаците, защото близнак е дружелюбен. Това е най-демократичният знак. Той може да си говори с всеки, независимо дали той е крал или пък е рок певец. Знаеш, че журналистите всъщност най-голямо присъствие и трябва да имаш качество на близнака, за да си журналист, да си пенкелер, да си пердекерис, да отидеш и да зададеш един въпрос. Тоест за близнака е най-важно да се здобие до информацията. По какъв начин ще се случи това? Включително може да е с по вторият начин, може да е с някакви плутониански, някакви скрити методи, но това е, за него това е най-ценното. Също информацията, тъй като иска да добие информацията, той е най-любопитният. Той най-много учи. Затова близнака ходи навсякъде по всякакви курсове, взима си, той няма нужда от някакви големи дипломи. Той има нужда да нахрани своето любопитство. А как можем да събудим близнака в нас? Чрез любопитство. Близнака в нас най-силно работи като деца между 7 и 14 годишна възраст. Тогава е доказано, психологите знаете, че децата най-много помнят. Те помнят чрез прилагане и опитване. Всъщност това, което можем да споделим на майките, да ги препоръчаме между 7 и 14 години, да не се страхуват да водят като такси децата си навсякъде и въобще да не се страхуват от това, че децата тръгват за 2 месеца някъде и след това отказват и искат да ходят някъде другаде. Щом искат да ходят и щом искат да учат, значи искат да живеят. Това е най-важното. Близнака може да отише от 2, близнака в нас. Детенцето може само от 2 месеца да отишло на балет, но то си е взело това, от което има нужда. След това, след 14, 15, след 20 години е много трудно да го накараш той да е толкова пластичен, колкото в тази възраст. Вече не може да запомни, даже и да тръгне, вече не възприема по този начин нещата. Близнака, това за което казваме, нямаш шанс да имаш второ впечатление, за нещо. При близнака сладостта, удоволствието идва от първото впечатление, от играта. Как да разберем кога учим, за да се развиваме и кога учим просто за да трупаме знания? В законите на живата природа съществува едно важно правило. Няма нужда да учиш, ако не прилагаш. Тоест, няма нужда да ходим да трупаме сертификати заради самите сертификати. Тръгваш да учиш астрология, започваш да прилагаш астрология. Тръгваш да учиш журналистика, започваш да прилагаш журналистика. Тоест, това е нашата емоционално и ментално ние страдаме от това, че сме натрупали определено количество знания, но не сме намерили начин да ги приложим. И затова идват едни нови деца, които казват, аз не искам да ходя да уча висше образование, защото после какво ще правя с това? То си има смисъл от висшето образование, защото там се израства по друг начин, но всъщност в есенцията на духът е да каже аз какво ще правя. Няма къде да го приложа. Обаче има и друго нещо. Ти няма как да разбереш какво искаш да бъдеш, ако не минеш през тази врата. Ти просто все още на тази възраст не си готов да разбереш какво искаш. Така че по-добре да попаднеш в средата си, защото тогава има други проблеми. Но това по-нататък, когато си говорим за стрелеца, ще ги изясним. Важното за близнака е, че това е най-голямата му. Той е много добър с ръцете, много е схватлив с ума. Това са, може би, едни от най-големите търговци. Тези, които аз казвам от салфетките, пари могат да направят, защото ни им пука. Защото за тях е важно. Сега ще продавам бензин, защото има спекла на бензина. После ще продавам цигари. Въпросът е нещо да се завърти. Да има, тук няма. Може ли прекаленото четене и анализиране да се разчете като отказ от действие или страх от действие? Да, крием се, само че за да има такава прекалено прекаляване, някъде този близнак не е достатъчно балансиран. И пак казвам, той не е балансиран с прилагането.
И това е най-важното нещо, да се намери начин по какъв да си намериш своите хора, да си намериш своите приятелчета. Например, може да се окаже, ето, работиш като счетоводител, обаче от 18 години, например, ходиш на йога. Много обичаш да ходиш на йога и си вече толкова добър, че в един момент ти можеш да имаш курс по йога. Тоест, по-добре е, независимо, ходи се счетоводител, но ето, започни да прилагаш тази йога, започни да се превръщаш на... Близнака е взаимоучителната метода. То не е университетското образование. Тоест тогава, когато ти си натрупал много знания и имаш от опит най-вече знанията, от приложението, ти вече си готов да ги прилагаш на другите. И близнаците са прекрасни във взаимоучителната метода, в предаване на опит. А какво да кажем за уроците по комуникация при близнаците? Тръгва се оттам с близнака и при всички с близнака вътре в нас. Няма как да не можем да говорим. Няма как да не учим, няма как да не сме любопитни. Това е в естеството ни. Няма как да не обръщаме внимание на комшиите си, да не обръщаме внимание на приятелите си, да не обръщаме внимание на семейството си. Ако това е така, значи има някакъв проблем, който трябва да се... Има дисхармония, това не е проблем, наричаме го словно проблем, има дисхармония, която ние трябва да балансираме. Той като че ли е един от най-флексибилните знаци в зодиака, най-адаптивните. Сега аз по принцип внимавам много с ключовите думи. Да, подвижене, за адаптивност ще говорим по-скоро при водата. Той е флексибилен и е подвижен, защото иска да стигне до някъде. За него е важно да стигне до някъде. Тоест да свържи точка А с точка Б. Чисто информационно. Сега тук обаче има друго интересно поле. Защо близнак? Защо близнаци? Защото в човешкото естество, в естеството на съзнанието има връзка с божественият ни аз. Тази връзка е отдавна прекъснала. Няма да търсим кога и как, вероятно в ера на близнаците. Но близнака, прилагайки знанието, което носи със себе си, той си спомня. Тоест ние това го имаме вътре в нас. И всеки има своята лична картина и своята лична памет за това нещо. Как за времето, когато ти започнеш да прилагаш, например, шиеш нещо, или пък пееш, свириш, или пък преподаваш някакви уроци, особено с преподаването на уроци, все едно някога съм го правил. Все едно някога съм го знаел. Тоест това спомняне на връзката с там, откъдето идваме, се осъществява в зоната на близнак. Тоест не е точно важно, че ние работиме за връзката на точка А и на точка Б. По-важно е ние, прилагайки, да си спомним. И по този начин вече ние, по тази взаимоучителна метода, преподаваме на другите. И това вече е повдигане на съзнанието. Защото ние всички сме едно. Тоест близнака, учейки се да прилага в живата материя, той става част от цялото и става след това учител. Той е свързан със своя учител. А какъв е кармичният урок на близнак? Именно да се свърже с божествения си аз. С онзи близнака, който като Кастор и Полукс е останал горе на небето, а пък единият се пожертвал и е останал долу в земя. Какво е материята? Материята е полярна среда, която е необлагородена и чрез духа ние трябва да я удохотворим. Ние трябва да я кажем трябва да я трансформираме творчески. Тоест това прави и близнака. Той дава смисъл, той дава асоциативен смисъл, той влиза в първопричината на нещата, т.е. в неговите способности. Разбира се, че близнака може да остане само в клюки на полето на клюките и интригите. Това е масовото разбиране за близнака. Всъщност това е по-дълбокият ученик, окултният ученик. Този, който действа без да мисли, защото Бог е помислил вместо него. Защото какво прави обикновеният човек? Той мисли, анализира, преценява. Накрая
действа и ела сега да виж какво си направил. И анализира. А окултният ученик, този, който има връзка с Божественият близнак, той действа, защото знае, че Бог е помислил вместо него. Така действат и апостолите. Защо хората ги е страх да прилагат това, което са научили? Все по-често се случва. Защото се страхуват да се изложат. Тоест имаме една социална обвивка, едно социално огледало, с което ние се мерим. Много често нашите резултати са по това какво комшията ще каже, каква кола караш, какво образование, колко пари си платил за образованието на детето ти. Не какво работи детето ти, не как си изкарва парите, защото той му да е мутра, нали, условно казано. Нали? Но т.е. хората се съобразяват с социума. И да, и може би за това често и не работят в това, което учат. Защото образованието се е превърнало в някакъв еталон. Между другото, това е проблем с системата. С всички системи, които в момента се рушат. Образователните системи също се рушат. Има ли нещо свързано с близнака или може би сега заради ерата на Водолея се случва това нещо и като че ли близнака доста добре така си се разбира с Водолея, може да се чувства в свои води. Да, Уран влиза на гости на Близнака. Като цяло това очакваме голям разцвет на всякакви техничарски, включително изкуствен интелект теми, включително тема за нов тип пътувания, защото пътуванията са по Близнака. Може би летящи коли. Тръгваме към космоса. Да, може би летящи коли, може би велосипеди, които ще вървят по някакви там нови специални трасета. Между другото, дали тротинетките са много добър показател за първо Плутон в Водолей, а сега с влизането на Уран в Близнаци очакваме нови невероятни чудеса, нали, в това отношение, и в сферата на комуникацията, и в телевизията, и в онлайн каналите. Аз за това, между другото, също с родители много често им казвам, не се плашете от това, че децата ви стоят в каналите, в YouTube каналите или пред компютъра. Намерете цел, защо са отишли там. Те общуват с себеподобни. Те за това са там, защото там имат храна за ума, електрическа храна за ума. Но вие им дайте цел, най-малкото. Нека да се научат как да стоят пред екран. Нека да се научат, нали, какво е студио, как да си аранжират студио, как да си привличат публика. Това е техният инструмент. Понеже темата ни е време да опитвам. Какво пречи на хората да се научат да опитват и да опитват и да опитват и да губят? Има ли нещо в картата, което може да подскаже, че има такава предразположеност? Да, тогава, когато са твърде фиксирани. Това, което си говорихме по Телеца, тогава, когато не искат да се променят. Защо да опитвам нова работа? Предлагат ми нова работа. Парите не са по-различни, отколкото сега. Защо да я опитвам? Защо трябва да променя? Тоест, зоната ни на комфорт, обаче, ако ти предложат нова работа и ти я откажеш, и след 2 седмици ти се скараш с прекият ти началник, тогава ще започваш да се ядосваш, защо си отказал тази работа. Тоест, в един момент какво се оказва? Зоната ти на комфорт е определяща за работата ти. Зоната ти на комфорт е попречила на твоето любопитство. Ти си имал любопитство, но си казваш, защо да го опитвам? Тук всичко ми е наред, сега ще рискувам. Да, аз искам да пътувам, когато си искам. Нали? Аз искам, примерно, има интересни семинари, но аз нямам отпуск, имам 10 дни отпуска. Значи няма да пътувам никъде. Няма да се обучавам, защото имам само 10 дни отпуск. Тоест това ни пречи да си изследваме любопитството и става така, че то закърнява и след време въобще забравяме, че някога сме били любопитни. Даже сме го превърнали в недостатък. Да видим и другата посока обаче, другата страна на монетата. Какво случва хората, които пък непрестанно летят от едното на другото, на третото и като цветарки? Да. Ами това е бягство. Това са съвременните номади.
Това е професия турист, който се опитва, нали, той си казва, ето пак светът е наложил една максима, сега тук много е важно да се пътува на различни места, има определени дестинации, които се считат за модерни, има там някакви си звезди, по които се мерят хотелите и т.е. пътувам, защото отивам в социална среда, която е така, нали, комфортна. Но какво се случва? Какво става с прилагането? Пътувам, за да пътувам. Тоест, да, ако по този начин аз научавам нещо, аз разказвам на хората, аз отварям очите на хората, давам някакво творчество с този процес, тогава си заслужава. Но иначе е бягство. Това е съвременният номад, който е загубил смисъла на живота, дори си мисли, че никога не го е имал. И съответно се опитва да се движи. Значи това е едно усещане... Има ли пък тук обаче един страх от обвързване, от застояване, от зависимост? Да, има. Това е от чувството, че ще се чувстваш по-добре, когато си в кола. Когато си на дивана, не си добре. Но когато си в кола, имаш чувството, че правиш нещо. Същото е това пътуване, същото е това бягство. На практика ти нищо не правиш, още повече, че все повече, нали, коментари имам от родители, нали, с децата си. Ето сега ние отидохме в Виена, а той през цялото време с телефона си. И му казвам, нали, ето виж това. Тоест, информацията е някъде другаде. Нали, а самото движение се превръща просто в някакво движение заради самото движение. Тоест няма смисъл. А защо в последните години има толкова много информация покрай нас? Какво се случи? Има ли нещо, някакво преместване, свързано с Близнака, за да избухне толкова тази информация, която стига до нас, тези съобщения, тези комуникации? Да, много ти е хубав въпрос. Добре е да се замисляме върху това. Ние го знаем, всъщност знаем отговора. Действително, нашите сетива са много по-променени и новите хора, които идват, новите деца идват с още по-променени електрически сетива. Това означава, че те имат достъп до много повече информация, отколкото, например, хората от моето поколение. Тоест, те вече не им трябва таблица за умножение. Те го знаят. Тези основни инструменти те ги знаят. И затова в момента имаме проблем с информацията, човешката информация. Ние нямаме проблем с информацията от живата природа. Напротив, в живата природа се развиват от други рецептори. Ние можем да си говорим с камъните, с дърветата, нали, можем да си направим храм, където искаме. Има вече такива доста отворено съзнание за различните иерархии, които са в света. Такава достъпна информация. Обаче в света, в нашия свят, в който живеем, има много лъжа. И всъщност тук има един основен, нали, проблем. Рецепторите трябва да се справят с това гъмжило от човешка информация. И да можеш да отбираш първо какво ти трябва, второ какво е важно и трето кое е фалшиво. Да, трябва да се ограждаш. Това са едни основни неща, нали, които в момента, нали, трябва буквално да се учат, защото това вече създава депресия, създава травми. Тоест множеството информация. Но кога пречи тя? Когато ти не я прилагаш. Каквото и да се случи в света, каквато информация да върви, ако твоят ум е концентриран, ако той е заед с нещо, ако той прави нещо, обработва, нали, използва ума си, нали, за да създава, той няма да се депресира от множеството информация, няма да се обърква. Какво показва в хороскопа, ако човек не може или много му е трудно да направи крачката от знанието към действието? Ами, че трябва да се научи. Това показва. Тоест, ние задължително трябва да прилагаме. Всяко знание трябва да го прилагаме. Ако не можем да го правим, по-добре не знаем. Тоест, ние трябва да се учим. Тоест, ученика, това, което човешкото съзнание, трябва да дойдем тук с позицията на смирение. Ние сме ученици и срещаме в живота си учители. Тези учители не винаги са добри. Някои много неща ни прощават, но други не. Но ние сме тези, които се учим. Ние се учим в взаимоотношенията с партньорите, в взаимоотношенията с нашите деца, взаимоотношенията с нашите родители, с нашите помши.
Тоест, ако нещо не ни сме недоволни, не ни харесва, не разбираме, трябва да намерим начин да го разберем. Тони, как можем да тренираме ума си? Да не бъде нито хаотичен, нито пасивен? Сега, благодарение на Близнака, аз си казах, едно от най-важните неща е любопитството. Как мисли Близнака? Той е като берач на гъби. Разхожда се по полянката и вижда тук гъбка, тук гъбка, тук гъбка. Той работи с периферното си зрение. И така може и да загуби посоката, но за него е най-важно да събере гъбите. Тоест, знанията по Близнака, те са периферни. Те са, така да се каже, познания в свободното време. И ние никога не знаем, нали, дали това ни интересува или не, докато просто не опитаме. И затова тук е много важно, тук трябва да се следва любопитството. Получил ли се някакъв импулс за любопитство? Да, отвори си този подкаст. Нали, иди на този семинар. Получи малко астрология. Този курс. Да. Нещо. Тоест има определено знание, което наричаме езотерично, което задава законите на живата природа, но първопричината за създаването на нещата, не тези, които вече са се проявили. Близнака има любопитство към именно тази първопричина. И той трябва да стигне, няма да се успокои, докато не стигне там. Мисля, че това е един много хубав съвет и през 2026 година близнаците да си следват природата и всички ние, които искаме да събудим близнака в нас, да се вслушаме в това, което ти каза, да запишем някой курс, да отидем на някой урок или може би пък да дадем някой урок. Така. За близнака годината ще бъде и следващите 7 години ще бъдат доста променливи, доста неочаквани и доста изненадващи. Аз лично не се притеснявам за близнаците, защото просто дори най-ленивите близнаци с много телец вътре в тях, тази вече започват да бъдат разтрисани. Доста оригинални идеи обаче ще дойдат. Моя съвет е близнаците да не си мислят, че няма да бъдат разбрани. Просто трябва да пускат в пространството тези идеи. Тези идеи даже не са за тях. Те са за другите. Те са за да ги конектнат с другите хора. Много хубаво го каза. Конектването. Ще направим и сега нашето конектване с следващата тема, която ще е за рак. Да. Сигурно под слогана "Аз чувствам". Сигурно това ще е слогана. Много е дълбоко родова система, майка, баща, карма, памет. Тежка работа, да. Добре, уважаеми зрители, това беше от нас за този епизод на подкаста. Следващата тема е за рака. Гледайте ни отново, не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате видеото и може да ни оставите и коментар с предложение за следващи теми. Всичко добро и до скоро!